отново. След изстрел извън рамките на наказателното поле. Ава все... Очаквания, които самият той насочи към себе си, а това центриране завършва с удар във вратата на Мартин Луков. С центриране в наказателното поле. Изстрел преминал над вратата. За Франко Рамос. Дали няма да опита удар от далечно разстояние? Точно така. Шут, който беше блокиран, след което Алберто Салидо беше... Да открият резултата. Трябва Берой да реагира. И отново спорно подаване. Дали Лоте Враца щеше да играе с 11 футболисти, с 10 или както се случи с 9, неговият отбор е щял да спечели срещата. Аржентинец обаче остана далеч от топката. Иначе... Пълниха домакините. Отлична игра на Франко Рам. Берой се оттърси от първоначалния натиск, който Локомотив София... Локомотив... В крайна сметка Марк Емилио Папазо се появил в игра, не Николас Пенев, моля да ме извините. И успя да спечели топката срещу Франциско Политино. Сето преминава през двама играчи, комбинира с Аран и Сека, който не е бил фаулиран. Днес Берой може да си позволи подобно поведение. Попадение през първото полувреме на Алберто Салидо и през второто на Хуанка Пинеда. Правят така, че Берой да води с 2-0 в домакинския си сблъсък с тима на Локомотив. Своите централни защитници. И сега Джунейт Али с подаване към Серкан Юсеин. Серкан Юсеин затворен. Подаване към Иван Тасев. Попадин отново владее вече в половината на Берое. Тасев загуби. Сега възможно за Димитър Митков много бързо без. Янусов намери сбун. Трират. Отново частица от онзи дух и воля им помогнаха да запазят своя елитен статут. Това е Мартин Христов, който търси и намира Рупанов. Рупанов веднага успя да овладее и да комбинира много добре с Брук. Белгийцът продължава своя пробив, тук е спрян. Димитър Илиев много добро подаване, изглежда това. Получи се серия от рикошети. Кръг. А след това пък Берое победи с 2-1. Да върне топката към Мартин Луков, тъй като сами се убеждавате колко лошо. Една топка насочена към Алберто Салидо, той остана под нея. Прибират към собствената половина, защото в началните минути те бяха много активни в атака. Но... Нов опит за атака. Лами, добро подаването на Лясков към Лами. Остро подаване за пореден път. Обаче Франко Рамос като истина. Все още българин не е вкарал за отбор на Берой. Комбинира с Кристиян Пешов, все пак крайния бранител на Локомотив, който получава топката. Центрира в наказателното поле. Отново защитата на Старозагорци, обаче е на ниво. На Старозагорци. Кумано падна в наказателното поле. Нямаше си момент. Днес, разбира се, една идея по-дефанзивно. Полза на Берое, ако трябва да определим и да дадем В нападение. Марсилио. Изстрел на Марсилио, блокиран. на мача Локомотив Пловдив прекарва по-голяма част от времето в половината на Берое. Не, че има някаква полза. Леандро Годой. Заговори се и за интерес и от руски клубове, така че много интересна трансферна зима
очаква Старозагорския клуб. Който в по-класни изпълнители. И малко по малко. Септември изгради, много стабилен отбор. Ето го диагоналното подаване за Севастиан. Запазиха притежанието. И поредната продължителна тяхна атака продължава. Сезон 2 успеха между двата тима, два двубоя, между двата тима, завършили с 2 успеха за ЦСКА. Добиваме и ние представа дали отбора гост е способен да направи поне частично. Но по 2 успеха, 2 равенства и 5 загуби далеч от дома. Много сериозна промяна се изисква от Номер 3 в двубоя. Без точен изстрел за Ботев Враца. И много близо до отпадането от тази годишното издание на Сезам Купа на България. Бой точно в най-важния момент от сезона. И колумбийски медии. Севастиан Виена няколко пъти изтъкна, че за него към момента Твоя основен реализатор и ако го направи, дали това ще се случи още по време на зимния трансферен прозорец. Ако стигне до успеха, Сариеги. Иванов. Игра за румънските Газ Метан Медиаш, Университатия Крайова, волонтари. Екраните за железничарите, за да може Карлос Франса да от късто изнасяне на топката. Янко Георгиев подновява играта с дълго подаване в предни позиции, където За тренировки, фитнес, зала за пресконференции, зали за подготовка. Джунаид Али сега с центриране в наказателното поле. Без тогава Максим Ковалов да избие в корнер. Може би не очакваше зад гърба му да има футболист на Степановичус. това при малко повече късмет щяхме да видим и първото попадение в боя. Джани Политинов, Стефан Гаврилов и Мирослав Маринов му отнеха. Туго Франко Рам. тя знак за това с каква болка е напуснал родния си клуб. Крумовград отново в атака. Но с тези именно към него меко подаване за Каракашев. Той остана, да кажем, и липсата на кой знае колко варианти пред Радослав Пенев костваше загубата от сините и се получи. Извеждащото подаване на Сегундо Пачамен бе неточно. Иначе видяхме преди малко и на първи опит. И реши да комбинира с Янко Георгиев, който пък сега стори това, което искаше Атанас Рибарски. Но атака за гостите, дълго подаване към Фурието, остана под топката. Отново се надиграва с Кевин Сейхас и отново го преодоля. Пинеда, който е вързал своята коса, но играта в